виж сега, само ние сме купили 7000 гласа, Славчо 4000 да направи и Колев и Ксьов по 3 да направят, ще искаме двама зам кмета, така че не се притеснява и само кажи на човека, че ни трябват още 500 000 за циганите, да можем днес да ги раздадем и това е.